Тази седмица работя по едно сложно решение. Доста лимитирана среда, имам предвид лимитирана от гледна точка на достъп, на възможности, на знания от други хора, които могат да ти помогнат. И общо след това съм човека, който трябва да зададе посоката. С което аз нямам проблем, но не мога да свърша задачата без други лица, които трябва да ми дадат разрешение и достъп. Това, което забелязвам изобщо и като се направих разумна сметка за последните 12 години, менежирайки подобни проекти, е следното. Има два типа хора. Първите се стремят за уважение, заплата и позиция. Вторите гледат да свършат работа, без да наблягат на първото. Без значение на каква позиция са и дали ще получат някаква или не. Има един тип хора, които знаят, че трябва да планират повече и искат да предвидят какво ще се случи с проекта, когато го пуснат, а не просто да го пуснат. Има и друг тип хора, които просто гледат да пуснат проекта и да се преместят джира картичката в дън и да си пишат задачата като приключи. Има един тип хора, които знаят, че ако вратите са затворени, ще влязат през прозореца. Ако нямат достъп до едно нещо, ще намерят начин да го заобиколят. Има други хора, които само ще се оправдават и ще прехвърлят към трети лица и ще правят срещички да вкараме този район и ще казват не знам, не знам, не знам, не мога, не мога, не мога, това няма да стане, онова няма да стане, това не е окей, това не е окей, без грам да имат представа какво се случва отзад. Има един вид хора, които цъкат на пайплайнчетата и на скрипчетата рън и чакат да мине, и когато не мине, нямат представа какво се случва, защо се случва, как да го оправят и как да не се повтаря. Има други хора, които могат да направят този пайплайн от нула и да направят така, че никога да не фейлва. Или поне ако фейлва, да предвидят това нещо да не се случва пак. Знаят защо фейлва. И могат да виждат причинно-следствените връзки. Има едни хора, които работят в един голям проект и разбират един микрон от него и се бутат само него. Има и хора, които искат да видят и виждат цялата картинка. Когато те виждат цялата картинка, могат да предвидят много-много пробойни къде, как ще работи или няма да работи този проект и защо. Има едни хора, които като има неразбиране в комуникацията, не могат да се потушат егото в името на това да се свърши работата. Има и такива, които ще го направят, защото искат работа да се свърши. И сега пак на въпроса, защо на едните им плащат повече, пък другите не получават повишения, или пък не ги удовлетворяват, защо едните са уважани, другите не, защо едните предпочитат да работят с едни хора, другите не. Отговора е много прост. Когато вие искате да сте от хората, които ще свършат работата, а няма да си гледате позицията и вашите облаги, рано или късно ще получите и парите, и уважението, и възможността, ако на място, където сте, да не ви се получават нещата, да го оценят на друго място. Колко ти клиширано да звучи, като е изваден от някаква книга, това са фактите.